Казвам се Райна Кънева, на 39 години съм и съм от град Стара Загора. Омъжена съм с 2 деца. Потърсих дентален център 8 по спешност и се отзоваха скорострелно. Имах зубобол и проблемът беше решен почти веднага. Спечелиха ме с отношение, професионализъм и това, че се чувствах като у дома си. Атмосферата е страхотна и да отбележа, че всичко е много изпипано детайлно и супер, страхотно е всичко. Бих ги оценила от 1 до 10, 20. Доктор Николаева, която знае всяко кътче на устата ми, бих я препоръчала с 2 ръце. Бих включила доктор Пеев, хирург, който е в клиниката. Той беше доста търпелив с мен. Аз бях ужасена, тъй като при него правих 2 импланта. Горещо го препоръчвам, че са педантични, внимателни, спокойни, по-скоро търпеливи, тъй като аз изпитвам ужас от зъболекари. Преди влизах с доктор Елпойка, а сега влизам с усмивка. Професионалисти, спокойствие, здраве! Задължително, аз само към вас бих се обърнала тук нататък.